class has earned like 3 ice cream parties. We have to get... Ерик, тук ще ви това? Да. Заде ли им храна? Да. Добре, но когато се върнете, ще работите отново при нас. Благодаря ви, но не искам да се нещо скоро. Добре. Ако промените решението си, вратата ни е винаги отворена за вас. Благодаря ви, господин. Глупости не деваше. Трябва да го сложим вътре. Yeah! Там не идиш. Значи не се оказа. Може да поговорим. Не, вече не мога да го става. Okay. No. You go a little bit over there. No kissing, okay? Разбирам. Ще ти се обадя след работа. Може да останеш у нас. Благодаря ти, но те не имам нужда да останеш. По-добре да отидем. Както искаш. Значи няма смисъл да настоявам. Довиждане. Довиждане. Както на дъщеря ти колата. Там ще поставим модел. Papi, you ugly pig. And he wonders why he gets beat up. Choo. Как се връща? You just put your reach in and get some. Добре дошла. Oh, okay. Направих десерт. Донесла съм те. Благодаря. Емине, какво ти има? Това е Лизата Нали. Останала е за тебе. Трудно е да живееш отделно от децата си. Душата ме го разпира. Защо не можем да живеем? Али си забере. Сегашните младежи са такива. Прекалено са самостоятелни. Не само твои. Ерик, Какво ще правиш? какво прави сега? Децата ми се разпръснаха. Те не живеят заедно ли? Приех смъртта на Гончар като Ерик, казах стига. Но сега губя и синовете си. Значи той е напуснал. Двамата са постоянно на нож. И двамата? Няма радост за мен. Нито Двамата ли? сега пък и ти. Ами бе, Лизата Нали останала е тук. Младите не ми харесват. Затова клетвата се изнеса. Но не се поддържа лесно домакинство. Само гледай. След 2 дни ще се върне с наведена глава. Да, но едва ли. Надали ще се върне. Как ще свърши всичко това? Нали знаеш? Какво са казали хората? Кръвта вода не става. Ти ще оправиш нещата. Сготви вкусно ядене, покани децата.
Събери ги на масата и бъди твърда. С добри децата си. Ако не става добро, Седнах маскара, тогава седнах. кажи. No. Ако ще се дадете така, отричам се от вас. Да видиш как ще се сбъде. Аз направих каквото трябва, сега ти продължим. Тази вечер Захарова ще остане. Предложих ви, но настоя да остане по там. Я? Що да казваш? Давай го. There's no coming here to the auto transformer. Нищо няма. Канете на вечер. Did you go to new internet? Трябва, ще ми пишеш. Explore? Какъв е този въпрос? Разбира се, Never goes. това е негов дом. Имам твърде много работа. Едва ли ще дойда. Али, един път съм поискала нещо от теб. Хайде, не ме обиждай. Ще се постарая да дойдеш, Ти нали? за къде се нагласиш, бе? 10 без Развиждаме 25 се. Чакам. Отивай лягай, утре сте от 8 Знам, че ще дойдеш. Едва ли си? Ще си? Не, сега. Благодаря. Извинете. Да се чака бъкшиша. Благодаря. Валя ли го? Днеска взимахме диван. Как се казва? Хубава гарнитура. На кой? На Бени, те дойдоха в магазина до мен. Направи го с много кайма. Оправи Нали ли така го го? обичаш? И той викаше, че от някъде другаде ще го взима. Не, той го намери $1700. Защо ми извика майко? Как защо? Някъде по интернет, това. Аз съм на път дома. Аз съм го взимал за 1300. Abba, you know what? I really thought. Abba, you know what? I really thought this was a real camera, but it's a robot. До кога ще продължава това? Ходи при моят човек, показах му се, Слушай, само малко да се бъде. вижте. Не се Мога. яки и се зле. Darn. Колко пари? Излишно се стараш, майко. Той вика 1510 лева. Това е много. Сине, моля те, не менете шапи. Вика, помисли ми се обади, аз съм тук. Тръгвам си. След малко ми се обажда, Поне да беше хапнал. Добър вечер. Добре дошъл, синко. вика, намерих ги за 1400, мога да ти я дам. Това е Това е най-добре. вече всичко. Без такса, с доставка, с всичко. Какъв ти е проблем? Какъв? Вика, ще му кажа, не знам. Стига вече. Като куче и котка сте. И днес Ако имате поне малко ходихме, уважение към мен, ще направите каквото ви колко ми казвам. каза, 1300 ли беше? Целуни ръка, брат, си се добре. И той какво вика, да? И аз викам на тая хмачката, те не ми разберат. Еднакво. От Как се една казва? Аделина. Карайте се, но... Към нея. Скъпо е. Дай да изберем нещо по-ефтино. И тръгвам да излизам така и към... Не мога да... Не, аз не искам нещо друго. Да ме убиете ли искате? И с 1000 зор свършихме 1300 долара. Дай 350. Hi, potato head bumblebee. Обаче... Да не нараняваме, майка. По-голямо това. По-голямо. Ама не на дълги. Не. Тройка, двойка. Едното е четвърка. Почти. Каквото има, такъв размер. Copy. Огромен. Двойка, тройка, големите и така. Това не влиза от тук. Али спри. Спри ти казвам. И не е фото ли един стол. Спри. Знам както искаш. И масивно Майка ми дърво. няма да се държиш така.